Въпросите, които ви измъчват, но не може да ги зададете. Хората, които искате да попитате, но ви е трудно да ги срещнете. Вече можете. Всеки ден. От понеделник до четвъртък в 18 без 10. Телефоните на телевизионен омбудсман са на ваше разположение. Звъните директно. Питате без заобикалки. Протестирате, ако ви излъжат. Само в телевизионния омбудсман по Пловдивската телевизия. Здравейте! В тази, бих казал, напрегната обстановка е нормално един наш гост и е добре да бъде истински военен. Мой гост е полковника от запаса или от резерва? От запаса. От запаса. Белис Цуров, председател на управителния съвет на Съюза на офицерите от резерва. Атлантик. Атлантик, да. Направих малко пауза, защото истински атлантици не са чести гости в нашата телевизия, изобщо в телевизиите. И имам чувство, че много бивши офицери или от резерва се правят атлантици, а в душичката им... Носталгията е такова, но за това след малко. Нашият гост, позволявам си това, да, което от Google, за да бъде по-кратко, е бил началник на група за управление на авиацията в многострелкова дивизия на ниво корпус, тактическа авиация, редица длъжности в генералния щаб, дирекции и служби в Министерството на отбраната, но не на последно място е завършил математическата гимназия в Пловдив. Тоест, може да си каже, че сте пловдивчанин, нали? Да, задължително. Така, след това Висшето училище Георги Бенковски, Висшата академия Раковски, курс в Европейския център за обучение на сигурността Джордж Маршал. Това къде се намира, Джордж? В Гармиш-Партенкирхен, Германия. Той е американски център. Той е... Американски център за обучение по сигурността. Не, германо-американски център. Знам, защото ние имаме едно сдружение, което същото име. Спечели един проект за пръв път, български проект в Джордж Маршал, да, когато те дойдоха в Европа. Те първо бяха базирани в Съединените щати. Да. Така, назначава на различни високи позиции в мисии на ООН и НАТО, в различни коалиционни операции в Еритрея, Етиопия, Афганистан, Ирак и Либерия. Взимал е участие в комитети на НАТО, военния комитет на Европейския съюз. По настоящем сте, освен председател? Ами аз съм по настоящен... Аз съм член на управителния съвет на завършените Джордж Маршал център също. А те много ли са в България? Ами, България към момента са над 3000 човека завършили този център, но по презумпция всеки, който е завършил центъра, става член на клуба. Клуба е неправителствена организация и ни поддържаме връзки на различни нива чрез този клуб. Има някои, които не са активни, но има някои, които събираме почти всяка година. Аз като реципиент по проект на Джордж Маршал може да ме... Може, да. Значи ние имаме асоциация Джордж Маршал, която е симпатизантите на Джордж Маршал център. Тя е по-голяма, основана е в по-голям формат. И те поддържат позициите, които излизат от центъра ежеседмично, ежемесечно. Нали? Те са хора, част от тях са завършили Джордж Маршал, част от тях са симпатизанти. Докато клуба Джордж Маршал, там са само завършили Джордж Маршал, така наречените алумни. Алумни, т.е. Аз мисля, че представител на Джордж Маршал за първ път дойде България на официални разговори при Петър Стоянов 98-ма година ли беше? 96-та. Или 6-та трябва да е било. Там, да, точно. Те след 96-та, 97-ма някъде. Точно. Така, толкова за... Така, преди да минем за Съюза Атлантик, да разговаряме... Пише тук Еритрея, Етиопия, Афганистан, Ирак, Либерия. Вие сте били там заедно с... Ами, в първите мисии, когато България отвори своите възможности за участие в мисия, значи преди това имаше две мисии. Едната мисия беше в Камбоджа и другата мисия беше в Ангола.
И след 2000-та година България активизира своето участие по мисии. Първата мисия след 2000-та година беше в Еритрея и Етиопия, след войната между Еритрея и Етиопия. Тя беше мисия на ООН-то. На ООН и там ние участвахме в началото, имахме квота за 20 човека, успяхме да съберем 15, но понеже много трудно се събирахме, ООН-то направи квота за 10 човека, успяхме да идем само 7. Пак не са попълни. Аз бях в първата квота, която бяха 4 наблюдатели и двама щабни офицери, 6. И един я дойде по-късно. И каква ви беше работа? Работа явно не е имало натискане да, за Еритрия, ако нямаше, беше за Париж. Работа беше, че точно в този период нямаше развита интернет информация за тази държава. И много от нашите колеги изкараха курса, но един от тях имаше възможност да изкара този курс в Канада. И в Канада се беше срещал с еритрейци, защото в Канада курса беше специализиран за Еритрея, докато ние направихме курс в България, който си беше наш курс и който хора, които са били по мисия, даваха информация какво е в Африка, как се процедира, процедурите на ООН-то на по-ниско ниво. И този, който се върна от Канада, първия, който беше заминал, той каза, че там е на английски terrible place, ужасно место, тъй като имал много инвалиди, войната била както през Втората столна война се е водил, окопи, убити, ранени и той се отказа. И покрай него се отказаха още няколко човека и оставахме само 7. Първите 4 заминаха януари, двамата след това заминахме юни или май, мисля, че беше края на май, юни заминахме. И единия замина есента чак, следваща, същата година есента. И ротацията продължи до 96-та година. Наистина в началото беше много неприятно. Има ли беше страх? Ами аз в началото, като всеки, който отива на место, където не знае къде е, какво е, изпитва някакъв вътрешен страх, но общо взето не. Значи, ние бяхме решили, хората казват, като си решил нещо, като си заровил главата в някаква неизвестна миризма, няма значение каква е миризмата. Един от проблемите, който обсъждам и в ефир, и на мен ми е бил интересен, каква е мотивацията на натовците, да ги наричем, да ходят в Еритрея или в Сърбия да бомбардират и какво. Това българина не може да го разбере. Той мисли, че има някаква файда от цялата работа. Значи, какво правихте вие на тези мисии? За какво се борихте? Значи мисията, която беше в Еритрея и Етиопия, специално за нея, тя беше мисия на ООН. България до тогава не беше участвала с щабни офицери, беше участвала с наблюдатели. Ако разгледаме процесите в една между две държави, които са водили някакви военни действия помежду си, след подписването на мирния договор започват процеса на peace enforcement, така наречения процес, процес на налагане на мир. Тъй като все още има неразоръжени групировки, има отделни местни военачалници, които не са, до тях не е стигнал тази информация за подписването на мир, те трябва да бъдат разоръжени. В този период може да се извърши коалиционна операция военна, може да се извърши операция на определена организация на Европейския съюз, на НАТО, на Африканския съюз, зависи къде е мисията. И след като мине този период, следващия период започва peacekeeping-а, запазване на мира, мироопазващите операция. При нея вече ние бяхме в операцията, която беше комбинирана с Peace Enforcement и Peacekeeping. Значи с двата вида дейности се извършваха в този период, тъй като беше мисията беше току-що основана от ООН-то. От ООН и ние на практика организирахме от една страна стабилизиране на мисията и основаване, от друга страна действия с местните армии, които се разоръжаваха. Така, да припомним все пак историята на нашето членство в НАТО и до ден днешен много политици или не знам си какви наблюдатели, експерти казват искаме референдум, как така сме влезли в НАТО.
Миналата седмица ли беше, президента Петър Стоянов каза, ма чакайте сега, моята кампания и моята победа на изборите бяха референдум за НАТО. И аз си спомням до ден днешен на дебата с Маразов, той на всека трета дума казваше НАТО, НАТО, НАТО и спечели са 60%. Тогава ли стана обратът в мисленето, ако не на народа, на една голяма част на 60%? Моето мнение е, че аз не съм много съгласен, че хората са съгласни на референдум за НАТО. Това се афишира по-скоро от медии. Има медиен елемент в това, в тази парадигма, но някога, когато се разпадаше Варшавския договор, първи обяви, че ние трябва да влезем в НАТО в Соломон Паси, на Великото народно събрание. И всички го гледаха много странно, дори аз няма забравя кадъра как Добри Джуров, тогавашният министър на отбраната, който седеше на първия ред, такъв един погледна, фана се за мустака и се вика, този нормален ли е, нали, не е ли нормален, защото до тогава нашите разбирания са били много тесногради и ние не сме преценявали какво значи НАТО. Впоследствие президента Петър Стоянов, президента Желев, още като започна неговия мандат и после президента Стоянов, това нещо се прояви в обществото като масово явление. Всички тогава бяха чели нещо за западния свят, виждали западната организация на отбрана как е и това дойде с първите посещения в западни бази. България 96-та година подписа партньорството за мир. Първите документи, тя не е подписана, но първите документи по партньорство за мир почнаха да пристигат в нашата страна. Първите групи, които заминаха в армиите на НАТО, за да гледат какво става, започнаха още от 91-а година. От Пловдив имаше двама души в тази група, 7 души беше групата. Аз ги знам по имена кои са. Да не ги споменавам, нали, тук. Те заминаха, част от тях, които не са живи. Мисля, че един има починал. Те заминаха и американците тогава поеха ангажимент да ги разведат по всичките командни пунктове в щатите, като се започне от източното крайбрежие по хоризонтала до западното крайбрежие. И те имаха право да снимат, да гледат и да разказват. И много от тези, които бяха изпратени тогава, те бяха изпратени не най-натовците, но бяха изпратени хора с езикова подготовка. И те като се върнаха, много от тях бяха на оперативно и стратегическо ниво, след завършването им в България, те казаха, просто пред тях нещата са космически години пред нас. В сравнение с Варшавския договор, нашите командни пунктове, които бяха тогава, нашите система за отбрана. И оттам започнаха сред войските хората да искат да станат член на такава организация, която да им повиши стандарта, да им повиши възможности, да им разгърне професионализма. Това в НАТО е възможно. Други въпрос е, че имаше много стари кадри, които във връзка с съкращенията през този период не можаха да преглътнат болката, че няма да са началници повече и че няма да могат да се изучат и внучетата в армията, защото тогава ограничението за военна служба беше доста вдигнато преди 1989 година и те започнаха ревниво да създават свои проксита в армията, които да дестабилизират това мислене. Винаги се говореше, че руската техника е супер, нашата армия е била много голяма, нарязали сме ракети, нарязали сме самолети и в един момент се оказа, че това нещо продължава до днес. Тъй като много на тези децата сега служат в армията като цивилни служители, пенсионери вече. Други въпрос е, че когато се влезе в НАТО се влиза по желание, след дълъг период от време на разискване и наблюдение, но когато се влезе в НАТО се влиза, както се влиза в един екип на олимпийски шампиони, както се влиза в един национален отбор. Свалят се първо килограми, показват се високи резултати и човек вече може да покаже това, което е равнопоставен с другите. Също и с държавите в НАТО. Ние не можем да влезем в НАТО с армия 213 000 души, която ходят с шинелите. Сега гледате филми по Българска национална телевизия, какви са униформите били преди 90-та година. Те се спъват в тези шинели, слагат си коланите над копчета на гърдите и това са хора, които са от народа, набор на войска, която просто има други мисли, когато изпълнява задача. А пък за една
малка, но професионална армия, която има боен потенциал подобен на този, който е голямата армия, е много трудно, много трудно се постига този ефект. Той става с годините, с убеждението, с професионализма, с обмяна на опит с други армии и с ново въоръжение. Ние за сега от тези неща не сме покрили голяма част. На време 90-те години ми разказваше човек, който е бил свидетел на среща на наши висши военни с военни на една натовска държава, все едно, коя да не се обличаме, и казва, техните офицери и генерали завършили в Санхърст, изпънати бешкембета, нашите тук с коланите, и игра, и вика, и вечерта бал, те нашите не могат и да танцуват. Не. Сега, още не сме говорили за вашия съюз, но тъй като стана дума за любовта към съветското оръжие, една тема, която ме е вълнувала да ни кажа цял живот. Още като деца, така ли бяхме възпитавани, се възхищавахме от ракети, от не знам си какво и това дали до днес продължава, не знам, но имаше една кулминация при ни няколко години, когато безброй материали за великото съветско оръжие, които завършаха Пентагона трепери, като разбрал, че има МиГ-35. Вие питали сте откъде идва това, наследство ли е, какво е, дали няма платена пропаганда, съм се питал. Наскоро ми попадна една информация, може би последните дни, кои държави в света притежават самолети пето поколение. И се оказа, че информацията е руска. От руски сайт. Руски сайт, който е към правителството сайт, който не критикува правителството, а дава експертиза на правителството. И се оказа, че самолети пето поколение в момента, американците имат 720 самолета. Китай има 170. В НАТО има 6 държави, които имат пето поколение самолети. Това се предполага, че самолет стелт и нагоре. Със специално, с нови... Значи, задължително трябва да е стелт технология пето поколение. Като F-35. Оказва се, че руснаците имат само един самолет, който е на въоръжение пето поколение. Но не казват кой е. Какъв е? Една бройка. Само един, да. Който е изпитателен, но е на въоръжение. От тук може да се сметне как върват поколенията на техниките в авиацията, техниката в авиацията с годините. Сигурно има и шесто поколение на чертежи, но то ще се покаже, когато пето поколение се насити навсякъде. В НАТО пето поколение самолети по няколко бройки имат от порядъка на 20-30 бройки, имат Норвегия, Великобритания, Нидерландия, Дания, Италия и това май са, и САЩ. Шест държави са. Като пет поколения имат и държави, които не са в НАТО, но не са, например, Южна Корея има пето поколение, мисля, че в Австралия има пето поколение. Турция има ли? Турция не беше в списъка за пето поколение. Турция договора за пето поколение се прекрати, след като имаха там политически изяви на президента Ердоган и американците върнаха турските летци в Турция и прекратиха договора за F-35. Но за руското оръжие, някога, когато сме били затворени във Варшавския договор, казвам затворени, защото ние бяхме много затворена система, тогава не сме имали достъп до информация по света. По света имало достъп информация. Имаше едно управление, което беше инженерно-разнователно управление към генералния щаб на 5-ти километър. Получаваха списания и привеждаха. И другото е било разнователното управление на ГЕЩЕ, румното, което беше разнователното управление на МНО, Министерство на народната отбрана, румно. Генерал Зиков тогава последните години е бил, такъв, е бил началник на това време. И те знаеха много неща на база на инструменталното разузнаване, което отиваше в института, но при войската това не стигаше, за да не се подкопае доверието към автомат Калашников, пистолет Макаров и пистолет ТТ. Това бяха основните въоръжения, лекото въоръжение в армията. Аз ми бяха попаднали брошури тогава на времето, имаше в нашата армия курсове по специализиран ръкопашен бой. Юлия Баджиев, който е председател на командосите, той беше основният инициатор и той правеше всякакви еквилибристики само и само да убеди един заместник министър, наречен Мирчо Асенов, полковник Асенов,
който е професор Асенов, който е баща му, той, за да може да прокара идеята и да приведеме някакви материали по тези курсове. Аз лично съм участвал в превода на материали. Бяхме намерили литература от Форт Брак, Зелените барети от щатите, тази 82-а въздушно-преносима дивизия, която сега американците, част от нея, разпределят в Европа за нарастване на усилията. Но като казвам, тази дивизия в Русия много добре знаят бойния потенциал на една американска бригада и на една руска бригада. И когато се сравняват, те си правят извода, че една американска бригада има много, с пъти по-висок боен потенциал. Също и за американска бойна батальонна група. Не е този боен потенциал, който ние сме го разчитали някога в нашата военна академия и в нашите курсове за, примерно, за едно учение. Тъй като въоръжението, индивидуалното, започвайки от индивидуалното въоръжение на войника в НАТО, което е по-стандарт, най-високи стандарт естествено на американските войници, но има и други войници, които също имат висок стандарт на въоръжение. Нидерландските, немските, германските, британските, те са изравнени почти стандарти и се стигне до стандарта на въоръжение на ротата, стандарта на въоръжение на батальона, стандарта на въоръжение на бригадата. Това са бойни потенциали, които са пъти по-големи и не са измерими с бойните потенциали на белоруския батальон, на руския батальон, на украинския батальон дори, защото украинския батальон са малко по-високо ниво на този етап. И по този начин това се знае. А носталгията по руското въоръжение е тази, че ние друго въоръжение не познавахме и нямахме право да рекламираме и да говорим за друго въоръжение в нашите въоръжения сили, тъй като имаше апарат на заместник командирите по политическата част, който действаше много сериозно и на време, и те претъпяваха всякакви възможности за пропаганда на друго въоръжение. Макар че аз, когато бях на курса по специализиран ръкопашен бой някога с колеги, бяхме до втора бойна степен този курс, после той се закри, защото започна перестройката, така наречената перестройка, тогава стреляхме с западно оръжие, магнум, лама, това са револверни системи, и се оказа, че при тях много по-лесно се стреля, много по-точно се постигат резултати, отколкото при Макаров и а това са системи, които са много стари тяхни системи. Впоследствие, като бях в Афганистан, си сменяхме въоръжението, натовските офицери, тогава не бяхме в НАТО, когато аз бях в Афганистан 2003 година, натовските офицери искаха да пробват автомат Калашников. Аз имах възможност да пробвам тяхното въоръжение, но по тези години. Оказва се, че при тях мишените, мишенното поле е по различен начин. Мишената в прав ръст на човека е разделена на зони. И те дори се спореха двама колеги, как един ще стреля от брадата надолу, другия от брадата нагоре, в главата на 75 метра разстояние на човек. Докато при нас, за мен беше проблем дали ще отцела мишената, тъй като няма такова упражнение при нас. Сега ви искате да кажете, че има по-хубаво оръжие от Калашников, да, което да. Не е възможно. Това не е възможно. Аз много добре познавам автомат Калашников, участвал съм в военен трибой години. Но той има някакви предимства, този автомат. Но на съвремен етап няма вече тези предимства, които са били до 90-та година. Сега, тъй като решихме, към зрителите се обръщам, да няма открит телефон, тъй като полковник Суров е обещал да направим поредица предавания, сега да не губим време. И тези, които се опитват да свържат, сега ми звънят на GSM-а, явно искат да опонират някой. Но това ще стане следващия път. Да, няма проблем. Защото и аз и много, и повечето наши зрители сме възпитани, че Калашников и върха, че СС-23 и върха, най-добрата ракета. И така, сега може да се говори много, но да не забравим, че вие сте тук като председател на управителен съвет на Атлантик. Да. Какво представлява тази организация, каква е нейната история и колко организации има на запасното воинство други? И каква е разликата, разбира се? Първо, думата запасно воинство много не се приема добре от атлантиците. И аз така, тя е малко по-стара кавички, дума, кавички. Да, в кавички, и тя се прокарва от някакво друго поколение при нас, в нашата държава, колеги, които имат други традиции. В България в момента, по мое наблюдение, тъй като
аз се интересувам и чета, нали, литературен контакти с почти всички организации, формални и неформални. Евроатлантическите организации са много малко. В България има над 55 военно-патриотични организации на бивши офицери от армията, от МВР, от строителни войски, от ракетни войски по специалности и така нататък. Но основно евроатлантическите организации започнаха се проявяват, когато започна обстановката, международната създаде поле за изява. Ние сме четири организации, които са твърдо евроатлантически и аз мога да ги избера. Това е Атлантическия клуб на Соломон Паси, която е с в частна полза регистрирана. Тя е първата организация. Тя беше една от основните организации, които доведаха много генерали от НАТО и висши политически ръководители в България, преди да влезем в НАТО. И тя е активна организация по отношение на военно, на политическия живот в НАТО. Другата неправителствена организация, която се занимава основно с млади хора, това е Софийския форум за сигурност на Данчо Божилов, господин Божилов, той е бивш началник политическия кабинет. Тя се занимава основно с студенти и е в София основно. Третата организация, това е Атлантическия съвет на България, който на база на Американския Атлантически съвет е организация, даваща насоките в евроатлантическата политика основно. И други, нали, да ме извиняват колегите, които са председатели, но така се разбира обществеността. Те са, големи, те са експерти в много военно-политически области, имат много добра позиция, те са вземали високи позиции в управлението, имат много стратегически разбирания. И четвърта организация, която смея твърда, че е най-масовата и с най-много поддържащ състав, която е на територията на страната, това е нашия съюз, Съюза на офицерите от резерва Атлантик, който има офиси в София, Пловдив, Стара Загора, Варна, Сливен, Шумен, Плевен и това за сега. Имаме симпатизанти много, имаме и доста голяма членска маса и това са хора, които по убеждение, по желание участват на добра воля, без заплащане, без финансови дивиденти, просто да изкажат своята експертиза, която не са могли да я кажат, докато са били на служба в армията, поради редица причини, и които сега в момента виждат нещата такива, каквито са. В нашата организация членуват много бивши министри на отбраната, много бивши директори на дирекции, много бивши депутати, посланници. Тоест и цивилни лица. Да, и цивилни. Думата офицерите от резерва Атлантик е името на организацията, но по устав ние приемаме всякакви. В последно време е голям интерес. Към нас проявяват голям интерес студенти, млади хора, които учат национална сигурност и отбрана, тъй като казармата вече не е задължителна. Много от тях, нали, искат да работят в системата за сигурност. Ние им даваме шанс, съдействаме им при развитие на тяхния интелект с кандидатстване в НАТО по различни проекти. Има хора, които имат готови проекти, искат да ги реализират в армията. Имаме разработен морски дрон, който в НАТО е нещо много ново. В момента се работи да бъде подводен дрон на наш член. Имаме големи експерти в дрон операциите, антидрон операциите, големи експерти имаме в бюджетирането на армията, в управление на риска. Ако отворите нашия сайт или примерно слушате изказванията на колеги от нашата организация, тъй като аз много често не излизам пред телевизия, може да видите тяхната компетентност и при нас всичко е отворено, няма единоначалие, няма обща мисъл, всичко е свързано под идеята НАТО-Европейски съюз и позитивите на това членство. Тъй като много от нашите деца повече учат в тези държави. Малко учат в Русия, а тези, които милеят за Русия или и прокарват Путиново влияние в България, карат все западни коли и нито едно от децата им не учат Москва. Добре, вие казахте кои са така ориентирани атлантически, а кои са дистанцирани от атлантически. С риск да обидя някои от организациите, за характера на организация се чете или или прозира, или се определя, се оценя по поведението на тази организация на
в медийното пространство и по експертизата, която дава на правителствено ниво. Основната политика в България е НАТО и Европейски съюз. Ако се смени политиката и стане друга, тогава естествено ще изпъкнат други организации. Ние не сме политическа партия, ние не се интересуваме от партии, кой управлява, как управлява, но ние се интересуваме от политиките, които се водят по Европейски съюз и НАТО. Ние сме коректив на политики. Имаме много голяма организация по документи в България. Това е така наречения съюз на офицерите и сержантите от резерва и запас. Те не знам вече колко хиляди станаха, но последните думи бяха над 30 хиляди. И тук мога да вмъкна един малък виц, който го казахме на мисията в Африка някога, че индийците идваха и винаги викат Индия ще стане най-голямата държава, най-голямата. А ние бяхме само двама души от България. Периода, когато бяхме на мисия, беше по-близък до периода, когато бяхме спечели на световното по футбол четвърто място. И тогава аз питах колегата индиец, викам, добре, вие сте така голяма държава, що не може да намерите 10 души да играят в футбол? Никъде няма в футболните турнаменти. И той това много дразнеше. Така и сега бих казал, Созъра като много голяма организация, защо не се появиха в ефири да кажат тяхните идеи за за кризата в момент, за батальонната бойна група, за стандартите в нашата армия по линия на НАТО. Нали, това определя тяхната експертиза. Те, при 30 000 души, аз съм убеден, че те имат поне 30 експерт. Ние от началото на годината, тая година, имаме над 40, да ни кажа 50 интервюта по медиите. И то интервюта, които натърсят от медиите. Не ние да ходим при медиите. Защото на всеки от нас е трудно, тъй като работи. Ние нямаме хора, които са безработни и които чакат на социални помощи. Всички са активни. Не знам, други има организации, които наистина са патриотични организации, но те са в различни области. Те не са по линия на НАТО. Те са по линия на национална гордост, паметници. Слушай, извинете, гледах по телевизия 24 или беше на ВМРО, да. Там имаше от СЗОР, СОЗР и обявиха патриотична инициатива заедно с ВМРО, нещо за НАТО не чух да става дума. Да, ами те пред тях има много хора, които са служили в НАТО. Имат експерти. Експерти, нали казвам, тъй като някои са служили в НАТО, но не знаят за какво са служили в НАТО. И много, и аз винаги, когато давам оценка за някой, който е натовец или не е натовец, може и грубо да звучи, но когато аз, примерно, съм колекционер на марки и казвам, че съм такъв, аз най-малкото ще чинам в някакъв клуб, който колекционират марки и си ги разменяме. Има много колеги, които са били в НАТО дълги години и когато аз им предложа да станат членове при нас, да споделят тяхната експертиза при нас, те казват, мен това не ме интересува. Аз съм си взел парите, бил съм там 3 години и това е толкова. Има някои, които мълчаливо отказват, а има и трети, които са в списъка на информаторите, тя ги е срам да кажат. Аз може да обидя много хора от ефир, но когато ти си бил 4 години, 3 години, 6 години в НАТО, когато ти си изучавал процедурите, ако наистина си ги изучавал, а не си отишъл да си изучиш децата или жена ти да научи белгийски там, някакъв от тяхните езици в Белгия, защото те са 3 езика, тогава ти малко или много това си го изживял и ти един ден искаш да напишеш книга по този повод, да станеш член в някаква така група на себеподобни, да обмениш опита в интерес на нашата държава. И не знам, може би не съм прав и може би е догма, но когато един човек спортува, той най-малко ще каже в кой клуб членува. А когато той не може да каже в кой клуб членува, казва, че спортува, трябва да се докаже поне на някакво състезание. Аз съм спортист и... Миналата година случайно попаднах в една маса, така да се каже, с един виж военен в централата на НАТО. Да. Такава реч, носталгична за комунизма, тигли, че аз се чудя как ги съчетават тези неща. Ами, те хората казват, че едно дете се обучава до 5-та-7-та година. След това спомените му остават до 60-70 годишна възраст. Когато той е закърмен с тези идеи
и няма възможност да се отвори, да види дали има нещо друго наоколо, той няма как да се откъсне. Аз също съм имал колеги, в нашия съюз имаше такива колеги на времето, които идват и после свикат, грубо казано, каква ми е далаверата, съм при вас. Това е, има жаргон военен на много колеги от това нещо. Защото те виждат в членството в една такава организация, виждат някаква далавера в кавички, която примерно ще им помогне. Някои виждат тая далавера, пак в кавички, да се реализират в политиката, трети да спечелят някакви пари, четвърти да си уредят нещо. Това са дребните душици. По принцип, един човек, за да бъде посочен от някой за работа, той трябва сам да се покаже. А той, ако се покаже сам в най-положителната страна, той винаги ще бъде поканен. И при нас, общо взето, стават нещата, защото има хора, които постоянно ги канят да се изиват, да дадат експертиза, да участват като съветници, да участват като ръководители, дори в ведомства, като Министерство на отбраната и други. Ние сме имали много такива случаи. Особено пък при служебни правителства, това е било нещо като постоянна функция. Винаги съм се питал, но не съм откривал факти или не са изнасени. Руската, най-общо казано, пропаганда предполага, че инвестира някакви пари в организации, в медии. Безспорно, безспорно. Когато един човек говори по медиите или темпераментно и повтаря едно и също нещо по 100 пъти, значи много ясно, че те са наплатили примерно за 100-110 пъти да го повтори, тогава вземе заплатата. Няма забравя, когато бяхме в Ирак, Ал-Кайда даваше по $1000 на убит американски войник. И това беше написано на всички спирки, където сме... Защото аз, да подчерта, аз на тези мисии не съм бил в лагер. Нали, военен лагер. Бил съм на длъжност връзки с военно... гражданско-военни връзки. Контакти с местни организации, с местни органи на властта, с местни неправителствени организации, международни, национални. И винаги сме били в, извън оградата на лагера. Даже в, по едни спомени, в Афганистан 20 пъти съм ял в лагер. Това ми е било храната в лагера. И понеже там се записвахме, накрая старшия генерал Дочев, който в момента още служи, той каже, чакай, само 20 подписа вика има за тия видят си ял тук в Словат. Защото България плащаше като държава, която не е в НАТО. 2003 година става въпрос. Поне да не се отклониме. Въпросът за... Говорим за руското влияние. За руското влияние трябва да правим голяма разлика между руския народ, който аз го уважавам, аз съм бил в Русия, и за руската управленческа класа. Значи, руското влияние се изразява чрез посолство, чрез внедрени агенти, чрез по други начини. А руският народ, който е в България, той не иска тая политика и затова е България. Или украински, или който да е. Те са самахнали, те са напуснали Русия и живеят в България и по света, защото те не приемат политиката в Русия. При политиката най-опасното е, когато започне да се генерира влиянието от най-висше стоящия, както примерно политиката на Путин. Генерирайки влияние с политически апарат, се получава изключително разцепване на нацията. Тези, които знаят чужди езици и четат други информации, а това в Русия не е много популярно, те виждат как е на други места. А тези, които не знаят други езици, те слушат само на руски език и то основно медиите са пропагандни. И в случая в България по същия начин много от нашите колеги са завършили в Русия. Тогава нямаше къде случи. В Съветския съюз. Те са закърмени там с тяхната пропаганда, с тяхния начин на живот. Но те са закърмени с житейския начин на живот. Идвайки тук, този житейски начин на живот им липсва. Тук остава само пропагандата, която се пуска в България. И от тази пропаганда те черпат за житейския начин на живот. Много от тях, за тях масата, водката, пиенето са били основен стимул за приятелство. И това не е лошо. Обаче в случая, когато се прокарва покрай пиенето, се прокарва и идеята, идеологията. Аз няма забравя в Афганистан. Руският посланник постоянно беше в нашия лагер и носеше водка.
и чакаше нали, на маса нещо да научи, за да напише, т.е. не посланник, извинявам се, аташето война, да напише нещо вечерта в сводката до Москва, каквото е чул от нашия контингент, защото единствено нашия контингент знаеше руски. Не бяхме така, възраст, всички знаеха руски. Но явно не му се отдаря възможност, защото постепенно водките взеха намаляват. Същото е при... Аз съм бил с колеги руснаци на мисиите. Те си казват, те откровенно си казват. Само вика да се пенсионирам, аз няма да се спра с английски. Ще се търся работа навън. 58% от младото поколение в Русия в момента иска да пусне Русия. 68% от руското население на запад от Урал. Хрумна ми една безумна мисъл. Дългото, как да го кажа, задържане на руската техника, на МиГ-29, така. Това е целенасочено. Дали има връзка с водката и с носталгията по водката? Значи, и има връзка и то голяма. Като говорим за руската техника, тя не е била лоша техника, но тя е минала периода на своето използване. След като сме видяли, че има и друга техника, която не унищожава личния състав, тъй като руската техника в много по-голяма степен унищожава личния състав от другата техника, защото няма стандарт на производство, има стандарт на използване. Когато има само стандарт на използване, в смисъл да е бойна, да може да дорако устойчива на руски, да кажа думата, тогава инженера не мисли за личния състав, който обслужва. И нашите инженери, техници, които са служили по това време, всичките са здравословно унищожени. Докато при американската, при западната техника, там има стандарти за запазване живота на екипажите. И това е на първо место. Примерно, аз пак ще дам един пример. С МиГ-29 колко може да лети един летец без да кацне? Някой задава ли въпрос? Защото аз мога да отговоря за F-16 блок 50. Не този, който при нас го взема, по-стар модел някакъв. Когато бях в Ирак, дойдоха 6 самолета F-16, които бяха предназначени за бързо появяващи се цели. И бяха летяли 8 часа и половина или 9 часа от някъде от Средните щати, с две дозарядки във въздуха, и вечерта летците бяха на дискотека. И аз един говорех с него, викам, най-голямия проблем беше за мен, вика, уринирането. Защото, вика, ако направя билята, цял живот в авиацията ще ме разнася. И пиме хапчета, правим някакви тренировки, за да може да издържим 8 часа и половина без туалетна. Примерно, извинявам се за изказа тук. Но въпросът е, че той F-16 се кара, той беше майор и косата му беше черна. Аз в нашата авиация, за съжаление, малко хора остават с черна коса до капитан. Значи тия вибрации, това излъчване на апаратури, което е в руската техника, ако се замери, няма го никъде в стандартите на НАТО. И аз понякога ми става смешно, когато млади момчета, подковани в военното училище, че значи, той влиза в военното училище, сме рака да лети на МиГ-29. Така го обучават понякога. Те това никой не го взема предвид. Нашата армия като цяло е много състарена армия. Много на психически износена армия. Защото тя обслужва такава техника. Тя не обслужва съвременна техника. Първо, тази техника, много път съм казал, трудно може да се прибере от полигоните, да се върне в поделенията. И даже има някоя техника, която оставят на полигона до следващото учение. Оставят там караул. Това не е нормално. Второ, авиационната техника. Но аз като говоря, че вибрациите на машините, излъчването, това е само едната страна. Мисленето как да бъде възстановена машината износва също личния състав, инженерния състав. Без достатъчни консумативи, без достатъчни материални средства, да се направи да тръгне. Това също износва психически нашия личен състав. Никой не се замисли за това. Тя самата структура в нашата армия така е създадена, че обслужващите подразделения са във военните подразделения. По стандартите на НАТО обслужването е дадено изключително на цивилни подразделения. И на мисиите е така. В мисиите в Ирак за 120 000 контингент
американски, имаше 75 000 частна фирма KBR или Дайна Корпс, или как се казва, вече не знам, но тогава тя обслужваше цялата логистика на американската армия. А в американската армия имаше само отделни отдели, които се занимаваха с координация на логистика. Това е стандарт в Германия, това е стандарт в Великобритания, това е стандарт в Италия, това е стандарт в Испания, в големите държави, това е в Нидерландия. А в нашата армия създаваме командвания, логистични, не знам си какво, разбивки, по план 2032, което не води до увеличаване на бойната способност на армията. Но то не е само в армията, е така. Аз говоря за армията, защото това сме запознати. На частника да дадеш, да. Какво става с ЕРП-та? Както и да е. Тъй като напредва, нищо не казахме, т.е. споменахте да. Само за батальонната група, за която толкова се говори. Батальонната бойна група стана нарицателна в нашата медийна среда, тъй като батальонната бойна група... Мен ми е смешно да говоря по този въпрос, честно казано, но ще се помъча да го кажа. Когато на вас ви дават в една фирма кола от фирмата с нейлоните, нова, модерна, с разходи за фирмата и ви имате някаква друга кола, с коя кола ще ходите на работа? Също се получава сега. Ние по някакъв непонятен начин гледаме да избягаме от това, което ни се дава и ни се предлага и ни се загатва с пълния му боен потенциал, с пълното му бойно обслужване, с професионалната му подготовка, с физическата му подготовка и от нас иска да осигуриме терен, къде да бъде разположено, дори не се иска да осигуриме помещение спално, тъй като всичко това е моделирано по друг начин, а се стремим да направим нещо, за което ще дадем маса пари, няма да се знае какъв е крайният резултат, най-вероятно ще бъде само за показ, и да напишем, да кажем, че сме направили нещо. Значи аз съм далече от мисълта, че ще кажат, толкова са ни възможности, толкова са ни парите. Не. От нас не се искат парите. От нас се иска желанието. В НАТО нещата се допълват в зависимост от потребностите, когато има изострена обстановка. Така идват и тези самолети тук, които не знам по каква причина министъра каза, че щял да лети един тяхен, един наш във въздуха. Това ми се вижда малко несериозно, но да речем, той не е авиационен специалист и може би няма авиационни специалисти, съветници. Но да каже, примерно, че само в Русия могат да се ремонтират, не другаде, само завода производител може да издаде лиценза, също не е вярно. Самолет, който 10 години излязъл от въоръжение в руската армия, той е лиценза му вече, той на времето, когато бях в Ямбол, бях на една пак руска система, полева автоматизирана система за управление на войските, там имаше в съндъците една книга, която казва, че до 25 години тази машина може да се използва, след това вече става национална отговорност. Падат лицензите. До тогава са гарантийчите, така наречените руски гарантийчите. Тук един самолет, който 10 години излязъл от въоръжение, национално решение е как да го възстановим за музеен експонат, за тренировки, за бойно използване и куп други работи. И по този начин не да се оправдаваме, че ако не се възстанови в Русия, той няма да бъде възстановен. Защото и поляците имат такъв самолет, украинците имат такъв самолет, азербайджанците имат такъв самолет. И мисля, че още една-две държави имат този модел самолет. Добре, и последен въпрос. Руската пропаганда или официални позиции, те казват, че навлизането на НАТО, най-общо казано в България, създава заплахи за Русия. Това го казват некомпетентни хора. Какво значи навлизането в НАТО? Ние сме в НАТО. НАТО е договор. Тук и Румъния, нали? Да, НАТО е договор. НАТО не е войска. Това трябва да се подчертая на вашите зрители, защото някои си мислят, казват НАТО, и НАТО е някаква голяма армия, която се разхвърля на всяка. НАТО е договор и по силата на този договор нашата армия има определени изисквания към този договор. Нашата държава има определени изисквания. Едно от изискванията е да представим при дейности по член, при заплахи по член 5 определен вид
подразделения, които ние сме ги декларирали, ние сме ги предложили, обсъждани са години наред и ние трябва да ги подготвим. Това са. А от НАТО, сборен екип от всички други държави, членки на НАТО, ще дойде да ги сертифицира и да каже стават или не стават. Това е НАТО. А в случая се пропагандира, че НАТО тук ще... Когато се реши за 4-те самолета, 4-те самолета ги реши командващия на НАТО. Но той ги реши на тая база, че се застрашава територията на НАТО. България в тази територия. И той ги дава. Ако трябваше да ги искаме ние трябваше да ги платим, да си платим за това нещо, защото ние нямаме самолети. Но в случая ние не си плащаме за тия самолети, едва 4 са 130 екипаж. Но въпросът е, обслужваш персоналния екипаж. Въпросът е, че когато говорим за НАТО, трябва да разбираме нашата армия. Само и нашата държава като цяло. Не някакви сили. А това, че отделни държави с по-големи военни въоръжени сили помагат на по-малките, ми това е по договора на НАТО е така. По-слабия винаги черпи в началото дивиденти от по-силния. Той в Варшавския договор беше така. Че нямаше тук руски войски, руски съоръжения по време на Варшавския договор. Имаше 22 комендатури само в ВВС. Имаше ракети с оперативно-тактически, оперативни и тактически ракети. Имаше самолети МиГ-25 раздавачи в Толбухин. Това си беше руска техника. Имахме съветници руснаци. Аз даже им помня имената. Зверев беше на Добриджуров съветник. Шкарупа беше на корпус тактическа авиация. Нямаше войска като войска, но на учението участваха войски. И участваха от Украинския фронт. Трети украински фронт. Се разгъваш. Това бяха сили на... Тогава това ще кажа сили на Варшавския. Не, това са руски сили. По линия на Варшавския договор. Имаше щаб на Обединените въоръжени сили, където имаме наши представители в Москва. Същото е в НАТО. И когато говорим за НАТО, трябва да разбираме нашата армия. Не да разбираме... Ние сме в НАТО. Не може да... НАТО не е нещо външно. НАТО е договор. North Atlantic Treaty Organization. Това е Североатлантически договор. А пък вече, що се отнася до бойния потенциал, стандартите, които са приети в НАТО, те са приети от всички държави и всички държави препоръчително трябва да ги спазват, не задължително. НАТО няма задължителни елементи, освен задължението по член 5. Всичко друго, което е написано в договора, е по-скоро препоръчително. И вече всеки се съобразява с договора, тъй като в договора логиката на членовете за участие в мисии и операции, за участие в... Тя е вързана, тя е създадена на база края на Втората световна война. И НАТО, ако малко хора знаят, но в основата на създаването на НАТО има голяма заслуга СИОР. Това е Междусъюзническата конфедерация на запасните офицери. Тя е създадена преди НАТО. А преди не е създадено на военните медици организации, СИОМР. И те, двете организации са основният стратегически съветник на НАТО. Аз съм бил генерален секретар на СИОР и затова съм го прочел там. Това, което НАТО приема на съмита, СИОР го приема 2 години преди това, защото СИОР членуват всички богати резервисти. При нас казват пенсионери, запасни, но при тях са резервисти, има много богати резервисти. И те, когато се реши за 2% от брутния вътрешен продукт, СИОР го реши 2012 година, а НАТО го реши 2014 година на среща в Нюпорт. Те го предложиха на НАТО. Трябва да свършваме. Извинявам се, че толкова... Слагаме точка, много неща да се признае. Много може да се говори за НАТО, но... Научих за пръв път, но пак ще се виждаме, нали? Обязателно. Така сме се разбрали. Много въпроси останаха незададени. За първ път чух за нашите дронове. Всички знаем, че Турция била номер, но то се оказа, че ние имаме дронове. Ние имаме експерти по дронове. Добре. Но може би едно предаване ще направим за дроновете. Благодаря ви. Винаги сте добре дошли. Благодаря на вашите зрители. Довиждане.